Днес беше един от най-лошите ми дни, така че се радвам, че завърши. Вие вижте какво се случи през него. Здравейте, драги гости! Така, ние започваше беседите на Ахтерскок заводка в Сърбия и Белград. Влоговете оттам може да видите ето тук горе в дясно, а ние да започнем с обичайния поздрав. Здравейте, любстери! Днес е сряда и е доста странен ден за влогване, понеже по принцип ги правя събота и неделя тези неща. Да, де, но събота и неделя не се чувствах много добре със здравето. Така че нямаше как и не вярвам да искате да гледате влог 7 минути как лежи в леглото. Няма да е интересно. В момента е 8 без 10, така че е още рано и е време да ви покажа нещо страшно яко. Местим картината малко наляво. О, какво виждаме! Виждаме космоса, който... Гледайте как е разбита стената. Абе, глупости, бе. Никой не е разбивал стената, хора. Това е стикер за стена. Това е едно много интересно нещо, за което специално съм направил клип и на първия канал. Unboxing. Ако съм го качил, ще излезе тук. Ако не съм, значи няма да е излязъл. Но, гледайте какво яко нещо наистина е това. Залепвате го на стената и изглежда много красиво. То си едно украшение, с което аз ще започвам влогове, ще снимам въобще. Много неща ще ми служи. Радвате ли се? Напишете дали го харесате в коментарите. А сега продължаваме, разбира се, с моят ден. Сега ще изляза, понеже открих, че ми няма по човек и природа цялата папка, където са ми тетрадките, учебниците. Трябва да отида до училище, преди да са ги надраскали другите деца. Така че сега трябва да слизам. Пак се виждаме тук и в крайна сметка не можа да си открия учебниците. Не знам как са изчезнали, може би ще трябва да купя нови, евентуално ще се намерят, но може това да ни е най-добрата надежда. Ужас! Деня ми започва много лошо. Първо, открих в Clash Royale, че имам оферт за легендарен чест, а не ми стига 40 джема. Сега ми няма учебниците по човекът и природата, няма как да напиша домашните. Още лош ден да сега се очертава, но поне да се поуправи. На всичкото отгоре, сутринта, като си размахвах ръцете, се фраснах ето тук, не знам доколко се вижда. Това беше един такъв силен удар, който, разбира се, ме заболя, но даже и размя. Е, аз вече знам какво ще бъде заглавието на това видео, а вие го виждате изписано ето тук. Приключих с английския и сега е време за история, пък навън още е тъмничко. За малко оставям учебниците, за да мога да блесна в YouTube с един Clash Royale клип. Започнах процеса по качването, а всъщност видеото е ето това. Това е мое самото начало, гледайте го като последвате линка горе в дясно, всъщност ето тук. Хора, качих видеото, това е моята блузка, което виждате в момента на черния екран. Има такъв уникален тъмбнейл, че просто ето гледайте колко е красив. Сега малко ще го доправя, ще му сложа линковете и ще се видим после. Леко се посъмна навън, но аз трябва да си довърша ученето, така че вече мина 10:30, математиката е наред. Последно съм на любимия ми предмет, един от любимите ми де, география. В момента учим Азия и погледнете какво старание отдадох на тази природно-географска карта. Не е много лесно да се нарисува, ако искате и вие пробайте. Сега започва най-яката част от деня, а точно времето, когато ще правя видео. И то не какво да е видео, хора. Време е за анбоксинг, ако се чуете какво е покрай мен, докато анбоксвам. Ето това ще бъде огромното нещо, което ще отварям. Всъщност... Той е ето такъв стикер, но по-различен. Ето това тук седи, ако сте гледали. И ето по този начин се снима, само че ето така. Ето, мога и сега да ви покажа. Но, как снимам, като нямам обектив, се чудите? Ами ето тук пред мен, където всъщност е стаята. Слагам един стол, нормален стол.
И върху него редия всички ето тези книги, една по една, по този начин почти. И отгоре закрепям камерата, тъй че е доста сложна обстановката, докато отварям продуктите, които вие гледате, но се надявам да ви харесват. Сега точно ще видите като седна как изглежда всичко пред мен. Е, ето това е в крайна сметка, поне колко много книги. Това са всички, които успях да открия в моята така малка библиотечка. Това ще бъде и моята поставка. Сега ще видите всъщност. Ето така ще изглежда видеото. И аз ще се виждам, разбира се, тъй че време е да записваме. Вече стана време за училище, приготвил съм се и тръгваме. Тръгваме си! Вече се прибрах и е време да положим влога. Наред идва и четенето, сутринта малко почетох, сега още говорещите със слонове, това е книжка, с която чета, надявам се още хубави слончета да има. Днешният ден беше запълнен с доста емоции, преди малко почти се разчувствах, защото едно слонче умря, но казвам почти, не съм цивър, ако това си мислите. Вау, наистина малко лош ден беше, даже не малко, както пише в заглавието, най-лошия ми ден, все пак. Аз надявам да ви е харесал. Ако е така, ме подкрепете. Абонирайте се за този канал с камбанката, за да гледате първи моите нови влогове и посетете описанието, защото там всичко, което ви вълнува. Сега ви пожелавам един прекрасен, прекрасен ден, по-хубав от моя и ще се видим в следващия влог. Желаете ли да гледате още влогове от мен? Миналите два ви излизат в дясно, а на монитора и кръглото бутонче в ляво може да се абонирате, за да гледате и тези, които ще следват съвсем скоро. Хубав ден ви пожелавам и ще се видим в следващия влог.